хора, пак се върнахме. Напишете коментарите. Така. Ние смятаме да оберем плата. Виж го скелета, Къде ма мръсен. треба? Къде е скелета, бе? Отде ма стреля? Мангал, че ти нямаш стрели, бе, човек. Ганти! Немам стрели! Абе, то не ти взима демидж. Само половин сърце. Даже ще не ми взема изобщо. Се. Що ми стара? Смотан лък. Що ми каза, че ми стрели? Къде си, бе, Мангало? Шо ма стреляш, бе? Миле! Свърших та! Смутаняк. Забравих, че на Survivor ти трябва да ти стрели да стреляш. Не ми трябва. Аз ще отида на коварната в ковачницата, взема някакви неща. Вземи ябълки. Абе, гладен си, ма. Оле, да. Къде е ковачницата? Къде беше? Сега ще намерим. Ей. Не, Не е това. Виждам я. и аз. Така. Съжалявам, хора, просто се опитваме да го направим максимално интересно, но ние не сме чак толкова добри. Да, това ни е втория епизод, така че... Така че не се справим много. Както виждате, не си хаби яйцето, чули ма? Няма. Изхабиш ли го, ще те набия? Ще го взема па. Няма. Така. Изяш. Да. Извинете, хора. Така. Имаш още половинка. И да си сръбе цяла ябълка за някаква половинка. Бъгъв са го направили, Майнкрафт. Не са го направили бъгъв. Бъгъв са го направили. Айде, бе, смота на брат. Извинете, хора. Много съжалявам, стои. Може би, ако сте гледали капулата на знака, малко се затъмнява. На мен така. Току-що ми се затъмни. Черно ми стана. Омага, пак ми стане черен екрана. Каква тана друга ковачница? Това е същата, бе. Не е същата, човек. Що бях до старата? Къде се взе тази ковачница? Абе, човек. Нали тук ще бях... Влезни в честа да видиш. Аз го изпразних. Сега да видим, че дали е той. Крафтинг тейбъл! Що в моята къща няма крафтинг тейбъл? Защото това е букшелф. И в моята няма и букшелф. И дай ви да видим. Виж, че не е той. Аз не го бях изпразнил. Не могат да се стакват. Да. Гледай го. Аз му казвам, не могат да се стакват. Той става, бе. Дали 7 ще ми стигнат за един портал? Вземи честа! Няма да ти стигнат за един портал. Доста бързо се чупи вече честа. Преди се чупеше много бавно. Да. Коя беше къщата с крафтинг тейбъл? Държно взема крафтинг тейбъл. И толкова ти е. Вземи една печка, ама ти нямаш кирка. Трябваше да си читнеш кирка. Сега ще направя една кирка. Имам дърво навсякъде. Взема една печка. Нямаш кирка. Сега ще направя де. Мъква е, бе. Това дърво много бързо се чупи. Това е акация.
Хора, да, прекалих малко с клипа. 5 минути вече стана. Къса фанера. Има клипове по 20 минути, моля. Аз съм гледал по 1 час, бе. Аз съм гледал по 2. Аз по 3. Аз по 4. Аз по 5. Аз по 6. Аз по 7. Аз по 10. Аз по безкрай. Значи трябва още да гледаш. Не се досещаш. Да, знам. И тогава само ли картин? Аз съм го спрял на пауза. Гледай го този. Нищо. Много тъсна паркер, това е. Ама гледай, снимам са. Снимаш са, да, знам, снимаш са. Защото трябва ти малко камера, къде... Бат, какво ти става? Не бе, какво стана, бе? Блокира нещо. Други епизод ще ви покажем да си стегнете един сервер. Да. Смятаме така да направим. Ама ние се опитахме да си изтеглим сервер. Чайте. Обработи още едно дърво. Ай, ще обработя, Мукни, бе. Ще измайстори, искаш. Виж, копиш. Абе, стига си пречи на тази шибана камера, бе. Само пречиш. 6 минути стана клипа. 6 минути сказал. Също започва. Мукве, бе. Е, тя кеката. Виждам си я. Не си я Сега виждаш. ще направя една Ти си брада. сляп. Сега ще Хора, направя- сега малко ще попсувам. Тихо, Кво, бе, педерас? кое? Гледай го, то си направи. Ей, кой не може да си направим брада? Не можеш. Ограничен си не правиш поради. Гледай го, това си щупи крафтинг теба. Чай, че си забравих и... Мокри, бе. Печката си забравих. Мъкни, бе. Вземи двете. За какво са ми две? Е така. Знака си прави по 4 по. Аз не съм знака, аз съм по-яко знака. Съм кески, пич, бе. Да, Това е бе. знака да... Знака Знака на 50 години. Буква, бе! Точно в тази къща с тия яйцето. Ами, защото това е моята къща. Да, бе! Знаеш ли защо зомбицата не идват при нея? Мъкни, бе. Защото тук има... О! Как бойната ми... Тя да горещ от диамантена! Кой ма удрил, бе? Добре, Какво? кой ма удрил? Скелета, бе! С диамантина броня ли ма бях, когато му удреше? Да! Гати. Отивам да взема 8 минути стана клипа. голяма работа. Пука си, бе. Го направя. Аз ще направя клип после 10 минути. Кой е това, бе? Моркови. Това са мълкове. М? Ти го обера ли? Порасна ли са? Слежи ми тази две дърво и... две дъски да им... Да, ти ми тази пръчки. Абе, не ти е нужен хол, за да го... Не там. Да. Можеш с ръка. Знам какво мога. Не знаеш. Кое е? Айде, бе. Те не са пораснали, бе. Не са поласнали друг път. Не ги виждам. Виж как порасналите. Колко ти дават. Болно се. Че ме си опитомия пръсе да си го язди. Аре, бе, стана нощ. Да, яздя пръсе, бе. Читни си... Така. Читни си легло. Аре, бе! Вместо да си читнали го, ето. Да, ме моде. О, Извинете, хора. Да, и ако се чудите за хелпа... Гамен моде... О, извинете, още чакайте малко. Гамен моде 0 е за Survivor, Гамен моде 1 е за креатив. Още половин минута ще снимам и край. Шо, човек? Защото е 9 минути клипа. Голяма работа. Няма по-голяма. Чай сега малко, че ми трябва вълна дърво. Мукнила! Ти мукни. Така, хора, довиждане. До Чакай нови малко, само да им срещи. как да се прави легло. И... Тя им как да се прави легло. Довиждане. Аре, бе! Спирам епизода, Дей, Ще го спра. само да им как да се прави легло.